Здравейте, дами и господа! В днешното видео и както говорихме в изминалата седмица, ще си говорим за това как марихуаната оказва влияние върху спорта. Разбира се, по-специално върху културизма и това, което правим. В това видео ще разделя материала на две части. В първия ще споделя това, което намерих като литература, подробните проучвания, като разбира се ще бъде само повърхностна информация. Това конкретно, за което говоря, ще бъде споделено в линковите отдолу под самото видео. Във втората част обаче искам също да споделя собствен опит, който малко или много съм изградил, защото в периода между, да речем, 23 и 28 години имам известен опит с споменатата субстанция, така че нека да започваме. А ти още пушиш ли кош? Питай ме някой друг въпросче. За аудиторията, която е по-млада, така да се каже, сега в момента може би в техните 30 години, това изречение едва ли ще навее много спомени, но за тези от нас беше нещо, което буквално спохождаше всеки нов ден. Беше измислено и създадено от абсурд, също изпято от тях. В началните години, когато марихуаната попадна в България специфично, аз не съм бил част нито от това движение, нито от консуматорите, които го използват по един или по друг начин. Моят личен опит започна, когато бях на 23 години. Първото ми преживяване с тази билка, така да се каже, не беше от най-впечатляващите. Това, което обаче беше впечатляващо, беше, което се случи малко по-късно. За първи път, благодарение на марихуаната, започнах да виждам неща от различни перспективи и това ме накара да си мисля в този период от време, периода от 23 до 26 години, че може би всъщност е полезно да се пуши марихуана. И за тези от вас, които ме познаят, какво мислите направих? Съответно, веднага отидох до книжарницата и си закупих книга, която се казваше «Марихуаната, наука и политика» от Юлиан Караджов. Прочитайки тази книга, научих много. Какви са нейните приложения, каква е историята на марихуаната, за това, че от седалките на BMW седмица през съответно 2000 и която и година да е било, до различни други материали, текстил, като например като заместител на памука, също може да бъде срещната и използвана. В контекста на това видео обаче, нас ни интересуват психотропните и фармакологични ефекти на марихуаната върху собствената ни физиология и дали това може да ни навреди. Както ви казах, собственото ми проучване по въпроса попадна на един манускрипт, който, както казах, ще публикувам отдолу в видеото, който много подробно разглежда серия от различни други проучвания и съответно после е изпратен за одобрение в PubMed, където такива неща съответно биват анализирани и после публикувани като информация, която всички ние да ползваме. Когато тя се публикува там, не означава, че тя е абсолютна истина, означава само, че специалистите, които се занимават с одобрение на този материал, са сметнали, че фактите, които са споменати вътре, начина по който са описани, се намират за валидни. Те разделят на няколко категории употребата на марихуана. Много от вас може би са запознати с това, че двете основни форми съответно са, които интоксикират тялото или го натравят по един здравословен начин. Това са THC или дехидроканабиол и CBD или съответно само канабиол. CBD се използва основно при превенция на болките при раково болни и от чисто личен опит, в смисъл такъв с хора, с които съм говорил и са го използвали, те твърдят, че резултати наистина има. Науката отново още веднъж потвърдява, че намалява болките, увеличава чувството за увереност при хора с потиснато такова. И плюс това се наблюдава също увеличаване на продължителността на фокуса, като към това ще се върна малко по-късно. Практически обаче с това се изчерпват и полезните ефекти, поне за които прочетох. Това, което се споменава и начина по който марихуаната и CBD и THC се метаболизират в
Цялото това се случва, защото в продължение на десетки хиляди буквално години нашия мозък е изградил серия от рецептори, които могат да работят с тези канабоиди. И по този начин ние да можем съответно нашето тяло по-скоро да може да я метаболизира и не само това, да се наблюдават някои от ефектите. Те, които са да бъдеш хай, да се чувстваш по-добре, смешните ефекти на марихуана, съответно са вследствие на това, че тялото получава едно леко натравяне. Тук може би за зрителя, любопитния зрител, ще бъде интересно да научи, че един мит, който се разпространява много често, че марихуаната е направо безвредна, първо далеч не е верен, и това, че е по-безвредна по отношението на изграждането на ракови образования от цигарите, също се оказва далеч от истината. Освен двете съставки, за които споменах, CBD и THC, има още две съставки, които са път, които се метаболизират съответно следващи стъпки в метаболитния процес. Самата марихуана и самия ойл, самото олио се метаболизират на практика в черния дроб, след това влизат в кръвообращението. Наред с това предизвикват съответно участено дишане, отваряне на алвеолите на белите дробове, което се е смятало, че може да доведе до повишени спортни постижения в аеробните спортове. Експерименти обаче с колоездачи доказват, че това не е така и има едно средно забавяне между 5 минути, между 2 и 5 минути, или точно трябва да видите как е в този манускрипт, за който споменах, всичко ще бъде отдолу. Все повече обаче World Agency for Doping Control, WADA, все повече хваща атлети, които употребяват съответната субстанция, и тя влиза в списъка на забранените субстанции в спорт. Най-често състезатели от Колумбия в баскетбол, футбол, волейбол и колоездене са хващани с това. Тъй като той манускрипт разглежда също как това може да се отрази на живота, на начина, по който ние вземаме решения, те твърдят, че в един спортен тим, ако лидера на тима, самия атлет, на практика потребля марихуана, в независимо от коя от нейните форми, те споменават обаче THC, тая, която те прави хай, която ти прави, нали, това при повдигнато настроение, тя може да се отрази на вземането на решения, не само на теб, на стратегията на отбора и съответно на цялата група или антураж, който е с отбора, което съответно може да доведе до негативни последици. Нека само да отворим една скоба и да поясним, че все пак този научен материал е написан в академична среда. Те няма да напишат нищо, което не са открили, или нищо, което нарушава етическата страна на въпроса, моралната страна на въпроса, и по този начин може би е описано така. Важно е също да отбележа, че THC, тази активна съставка, за да бъде в състояние да интоксикира или да натрови тялото в някакво състояние, трябва да бъде в количества от 15 децилитра, милиграма на децилитър. Милиграма на децилитър. И се оказва, че по тая причина, за разлика от тютюнопушенето или тези, които са пасивни пушачи около активните, за разлика от това, при пасивно на практика инхалиране или приемане на съответния дим от марихуана, няма да доведе до необходимото натравяне на кръвта, следователно рисковите там намаляват. Що се отнася до моя личен опит, когато аз започнах да пуша тая субстанция, на мен ми харесваше основно психотропния ефект на веществото, както по-късно прочетох. Тогава съответно не съм изпитвал никакви проблеми или нужди, но беше момента в моя живот, в който започнах да се задавам въпроси от типа кой съм аз, каква е моята функция на Земята, как мога да бъда полезен, с какво мога да бъда полезен. И аз силно вярвах, че употребата на веществото съответно ми помага да правя това. Бяхме, както в честия случай се получава, марихуаната е социален наркотик и по тая причина ние употребявахме в една широка група хора около нас. Тези, които я потреблявахме, имахме навика да ходим винаги с черни очила и си мислехме, че всички останали, които не потребляват марихуана,
имахме, цитирам, на тях не им беше ясна. Един вид на нас не е много ясна, защото потребляваме. И когато погледнем отново, се върнем на манускрипта, се показва, че заради повишеното кръвно налягане и чрез кръвта повишеното кръвноснабдяване на мозъка и чрез него повишеното наличие на кислород в мозъка и в невронните мрежи се усилва скоростта, с която мислите минават. Това води до едно лъжливо усещане на консуматора за това, че просто защото му минават повече мисли, той евентуално е по-умен. Изследванията обаче показват, че това далеч не е така, когато са прилагани тестове върху консуматори, които са били основно на възраст до 30 години. Това се оказва, че далеч не е вярно. Има ясни и категорични доказателства, че кратковременната памет, нали, не е тази, която е, как се казваме, къде живеем, а какво се е случило вчера, как е името на този човек, какво прочетох току-що, за тая памет говорим, тя бива на практика ограничена. Нещо повече, при системни пушачи, наред системни пушачи, говоря са тези, които консумират повече от 30 до 50 пъти на месец, или с други думи на дневна база, по няколко пъти, се наблюдава с напредване на живота, на практика един хроничен ефект на това забавене. С други думи, за да избегна от тая рамка да звуча прекалено официално, хората изтъпяват. Чувал съм нещо, което е много полезно и ще го вметна тук, мисля, че сега е момента, за да разберем едно нещо за марихуаната. Това е следното. Трябва да си представим нашето самоусещане и осъзнаване за нас самите, да речем, се намира тук. Когато обаче пушим, то се повдига ето до тук. Колкото повече пушим обаче, нашето съответно усещане вътрешно непрекъснато се понижава, защото когнитивните ни функции непрекъснато се понижават. Обаче нашето лично усещане колко ни ясно се повишава. Разликата между тия двете неща обаче не е видима за самия консуматор. Поради тая причина той непрекъснато навлиза по-надълбоко и по-надълбоко в една ментална дупка, от която води съответно към не непременно позитивни неща. Искам само да кажа, че това видео няма за цел да защити или да нападне потребителите самата идея за марихуаната. Единствено целта ми е да споделя моя собствен опит, това, което знам и това, което съм намерил. Как марихуаната се използва в културизма, натуралния културизъм и спортовите, свързани с сила. Поради самото натравяне на кръвта и ефекта на THC, на практика самото ни усещане за скорост и за реалност, способности на нервната система биват рязко ограничени, поради което максималните постижения в един силов контекст също ще бъдат нарушени. Координацията също ще бъде нарушена, което ни води до едно логично заключение, че консумацията на марихуана, специфично при тренировка, дори да ни доведе по-голяма увереност, че може да го направим, което от моя опит преди години показва, че не е така, на практика ни няма да може да го направим. Дали фокуса, който се твърди, че се подобрява за кратко време от нея, или той е повишен кръвопоток в мускула, ще ни помогне повече за типа тренировка Mind Muscle, където усещаме повече мускула, това е въпрос повече на експириенс и тия от вас, които го правят, че могат да преценят. Това ще спадне към негативните неща, които марихуаната може да ни донесе. Както повечето неща, за които си говори, нямат само негативи или само позитиви, и тук ситуацията е същата. Позитивните ефекти обаче могат да бъдат особено при ектоморфи, особено при хора с здраво ментално състояние, и те са повишен апетит, подобрен сън и подобрено възстановяване. Разбирате, съответно, обратния спектър на всички неща, които пречат, на практика могат да бъдат припокрити едно с друго. Как обаче това ще се свържи с нарушената неспособност да вземаме решения, правилни решения, градивни решения и да продължаваме напред, ако непрекъснато силовите ни постижения не се подобряват, вече ще бъде изцяло следствие и резултат на това, каквото направим. С други думи, на нашия собствен опит. Много още може да бъде изговорено по темата, но нямам за намерение да изразходвам повече от безценното ви време.
Това е моя опит с марихуаната. За тези, които любопитстват по въпроса дали все още продължавам да пуша, преди, ако в момента съм на 38 години, мисля, че беше на 29 години, бяхме с най-добрия ми приятел, тя е най-добрата ми приятелка. В един момент взех решение само за себе си, че за мен е време и благодарение на моя ментор и учител, който ми каза, той е пример с съответно какво се случва в момента и с личната ни самооценка и как нещата се разминават. Благодарение на това изречение, на моето собствено осъзнаване, един слънчев ден аз просто не исках да загубя този приятел и затова казах на въпросната дама, искам да те помоля нещо, моля те просто когато ползваш, няма да имам нищо против това, просто не ми предлагай. Защото, знаете, едно е когато някой не ви предложи, трябва сам да попитате може ли, друго е когато някой ви натиква съответно нещо, много по-трудно е да се откаже. За да направя дългата история кратка, в момента и двамата сме непушачи на марихуана от повече от 10 години. За по-младите от вас, които сега са в тази възраст или може би в тази ситуация, в която потребляват, моето съобщение за тях е, използвайте критичната си гледна точка, разсъдете и вижте хората около вас, такива, които консумират и такива, които не консумират. Съберете цялата потребна информация и вземете решения сами за себе си. Не се оставайте да бъдете подвластни просто на някое движение. Имало е такова през 60-те в Штатите, в Лос-Анджелес, хипитата и така нататък. Имайте предвид, че хипитата през 60-те, заедно с сексуалната революция и любовта, са се разпръснали, когато е дошла есента и е станало време да отидат на работа. Един вид всяка история си има и продължение, това е историята с нея. Много звезди от шоу-бизнеса, като Боб Марли, който е известен с това Snoop Dogg, очевидно още я потребляват и не ми изглежда да имат някакви проблеми. Така че истината е някъде там. Дадох ви информацията, с която разполагам, или една поне частичка от нея. Надявам се това видео да ви е било полезно. Аз съм Стан. И когато гледате това видео, аз ще бъда вече в България. Така че не се колебайте, отидете на Facebook страницата ми Стан Събев или на Станислав Събев, за да разберете повече информация кога и къде ще бъде тренировката и семинара с мен в България през следващия месец.